Добър ден! Днес ще говоря и анализирам вчерашната новина от Булгартрансгаз, че компанията, тъй като не е получила достатъчно предложения за ангажиране на капацитети, които съответно не гарантира достатъчно приходи, не може да продължи без да осигури други оферти за по-големи количества от съответните компании. Това стана ясно, че са Булгаргаз и Газекспорт през две други нейни компании. Сега тук много въпроси се отваря. Първо, че намаляването на възвръщаемостта от 8,8% на 8% или изобщо намаляването на тази възвръщаемост при всички положения означава по-голям инвестиционен риск от това, че приходите във времето няма да бъдат достатъчни. Нещо повече, ако сравните прогнозите за приходите, те чак на 15-та, а сега вече и на 20-та година, чак тогава излизат на равнището на кредита, който трябва да бъде погасяван. В допълнение този кредит има и финансови условия. Тоест на първи етап това, което може да се каже, че големите обещания за огромни приходи, огромни печалби от реализацията на Балканския газов хъб и то в частта нова инфраструктура към Сърбия са доста спорни, да не кажа прекалено оптимистични и рискови. Това, което е още също така важно, да се знае, че намаляването на тарифите поставя България в положение да не може да дава сравними условия за всички, които използват преносната й мрежа в различни посоки, различни играчи. Разбира се, тук има една условност, че съгласно българското законодателство и отказването на КЕВР сам да определя тези тарифи, Булгартрансгаз може да ги определя. Но методиката пак трябва да се определя от КЕВР, което поставя Булгартрансгаз в много трудна ситуация, да не говорим КЕВР, да приемат една и съща методика да реализира различни тарифи. И тогава съвсем е възможно да се получи, че Булгартрансгаз предоставя облекчени условия за Газекспорт да транзитира газ през територията на България, докато поставя по-високи тарифи за всеки друг негов конкурент, както и между прочим и в момента, когато Газекспорт се възползва от стария договор за транзит с плащания, които са близо 3 пъти по-ниски от сравними плащания на други шипери на газ през територията на България. Това разбира се, трябваше да се очаква. Сега не съм сигурен, че и това не е калкулирано като сценарий за развитие, още повече в контекста на това, че вчера на съвещанието или на откриването на кампанията на ГЕРБ за европейските избори, премиера Борисов изрично подчерта, че вече Газекспорт е ангажирало капацитетите, които да направят възможно старта на този проект, забележете, още през месец март. Това, разбира се, е много трудно да се прогнозира като вярно, защото само технически търговете, дори и да бъдат обявен търга за изпълнител и резултатите бъдат получени на 15 февруари, пак се изисква време, ангажиментите са толкова извън времето, в смисъл толкова стегнати. Примерно, българската страна, за да транзитира газ за Сърбия, тя трябва да има изготвена връзка между българската газопреносна система и пункта Зайчар, което това да се реализира за 6 месеца е общо взето в сферата на фантастиката, но да не влизаме в тези неща. Аз просто бих искал да кажа, че е много по-вероятно, тъй като вчера заедно с новината от Булгартрансгаз дойде и новината, че заместник-министърът на външните работи Грушко е в Атина именно за да възкреси договорите за използване на гръцка преносна мрежа, най-вече на трансадриатическия газопровод за транзитиране на газ, който постъпва в Турция
през Турски поток 2. Така че това, което е най-вероятно да стане, е едновременно и Гърция и България да получат някакви количества, при това по начин, който ще позволи да се спазват евродирективите. Това е добра новина за нас, но ще постави икономиката на този голям газопровод, който ние искаме да прекараме през България, в много затруднено положение и рискът изцяло ще се поеме от българска страна. Добрата страна е, че това пък ще освободи капацитетите, които са незаети от Газекспорт, да бъдат използвани за транзитиране на газ на конкуренти, както от южния газов коридор, включително втечнен природен газ през терминалите в Гърция и Турция, така и алтернативен газ от Каспия, от Източното Средиземноморие през Гърция и така нататък. Това е добрата новина, още повече, че няма пречка при спазването на процедура за време, което е ограничено, Газекспорт да използва допълнително свободните количества с ясно съзнание, че Булгартрансгаз във всеки един момент може да прекъсне по негово усмотрение транзита и да го предостави, именно за да се вмести задължението на Газекспорт и на Булгартрансгаз да освободят до 50% от тази инфраструктура, ако има желаещи. Тоест, има позитивен начин за реализация в рамките на европейските изисквания. Целият проблем и цялата дилема е в това, че Булгартрансгаз се заема с проект, който е много над неговите възможности. Тези 3 милиарда инвестиции изискват фиксиране на гарантирани приходи за 15 години, което е твърде голям риск и аз не виждам как компанията може да го поеме без държавни гаранции или без някаква форма на държавна помощ, а това е забранено. А пък Европейската комисия даде недвусмислен сигнал, че тя няма да толерира държавна помощ или пък искания за exemption, т.е. за изключване от правилата. Това е от мен. До утре.